Столичният квартал Обеля осъмна под полицейска обсада. Причината 35-годишна жена намери под автомобила си граната. Освен взрива, колата е била нарисувана с надписи, имена и дати с червило. След подадения сигнал полицията веднага отцепила района, а спецслужбите са обезвредили гранатата. Автомобилът на жената е бил паркиран само на няколко метра от детска площадка, което накара хората в квартала да се притесняват. Какво можеше да се случи, ако гранатата реално беше се взривила? Ами стряскащото е, че още не казаха какво се случва и не ни пуснаха нито да излизаме, нито да влизаме, нито да сме на балкона. Въобще полицаите забраниха, хората минаваха, заобикаляха, а в един момент дори не можеше да се излиза, дъщеря ми не можа да излезе. Първата работа е да обезопасим района и да обезопасим гранатата. В последно време доста инцидентни стават и е страшно за нашите деца. Айде, ние сме големи хора, но за нашите деца е много неприятно.